датата на Кремона България ООД град Казанлък за най-добро изпълнение на цигулка се присъжда на Александър Христов Тянов. От школата по изкуствата Емануил Манолов при Народно читалище Искра, град Казанлък, с преподавател Георги Пилонов. Да поздравя първо всички млади таланти, участвали в този национален конкурс. И по-специално призьора в отдела цигулка. Даже не знаех, че е толкова млада, че цигулка сигурно няма да напасна в първия път, но се надявам, че той от тук нататък ще има дълги творчески години, творчески път и ще пожелам много успехи с инструмента, който ни има представен.